Здравейте с новините по света и у нас. 3146 са новите случаи на коронавирус в страната при направени 7244 PCR теста. Това означава, че 43% от тестваните са заразени. Общо 6270 пациенти остават в болница, от които 399 в интензивни отделения. Излекувани са 1702, 189 души са починали през последното денонощие, сочат данните на един информационен портал. Рекордната заболеваемост през последните седмици, която ни поставя на 11-то място в Европейския съюз, налага да бъдат взети по-строги мерки за справяне с кризата. Министърът на здравеопазването предлага да бъдат въведени някои ограничения, които да влязат в сила от петък, след като бъдат одобрени от Министерския съвет. А именно да се удължи извънредната епидемична обстановка с 4 месеца, да се преустановят присъствените занятия в университети, училища, детски градини и ясли. Предлага се да се преустановят спортните и културни мероприятия и още да се продължи забраната за посещение на дискотеки и барове. Здравният министър предлага да се затворят заведенията за хранене и кафенетата, като те ще могат да носят доставки по домовете. Да се затворят нехранителните магазини и моловете. Ще работят само магазините за хранителни стоки, банките и аптеките. Обмисля се да се премести зеленият коридор за възрастните хора в сутрешните часове. И още предлага се да се преустановят и всякакви екскурсии. На извънредно заседание депутатите обсъждат финансовата рамка на държавата за следващата година. Всички пенсии ще бъдат осъвременени с 5% от 1 юли до година, а от януари до март всички пенсионери ще получават добавка от 50 лева. Заложено е увеличение на минималния осигурителен доход за самоосигуряващите се от 610 на 650 лева заради увеличение на минималната работна заплата. Очаквания дефицит в средносрочен план е 5% от брутния вътрешен продукт на страната за 2021. Заложено е увеличение с 40 лева на минималната работна заплата, която ще достигне 650 лева и ще остане непроменена до 2023 година. Отделно ще бъдат увеличени с 10% заплатите в бюджетния сектор и с 30% на работещите на първа линия в борбата с COVID-19. COVID-19 по света и Испания ще обяви плана си за вакцинация. Според предварителната информация, до март 2021 съществена част от населението трябва да бъде вакцинирана. Съединените щати, Великобритания и Германия вече обявиха подробности за имунизационните си планове с трите налични препарата. Правилата за празнуване и пътуване по коледните празници са следващото предизвикателство пред властите по света. Днес се очаква президентът на Франция Емануел Макрон да обяви следващия набор от ограничения, след като на 2 декември изтича втората карантина в страната. Великобритания връща тристепената скала за опасност от заразата и въвежда нови мерки след изтичането на настоящите на 2 декември. Обмислят се и нови правила за пристигащите в страната от високорискови райони. Те ще могат да намалят карантината си от 14 на 5 дни при отрицателен PCR тест. Италия излиза от едномесечно пълно затваряне, започнало на 26 октомври. В Португалия влиза в сила поредното извънредно положение. Доналд Тръмп даде ход на процедурата по предаване на властта на избрания за президент Джо Байден. Според Тръмп, федералната агенция, която отговаря за транзитния период, трябва да направи каквото е необходимо. Това се случва след като победата на кандидата на демократите беше официално обявена в щата Мичиган. В Туитър Тръмп написа, че съдебните битки продължават и той смята, че ще бъдат спечелени. Но въпреки това, за доброто на страната е препоръчал на управлението на общите служби на американската администрация да даде зелена светлина на процеса. От щаба на Джо Байден приветстваха решението. Вече е ясен и част от екипа, с който Байден ще работи. Държавен секретар на Съединените щати ще бъде Антони Блинкен, специален представител за климата ще бъде Джон Кери, а Джанет Йелън вероятно ще стане първата жена министър на финансите.
Китай успешно изстреля сонда към Луната. Целта на апарата Чана-5 е да донесе скали от нашия естествен спътник. За последен път опит да се вземат проби от лунната повърхност е имало през 1970 година. Мисията на Чана-5 показва ясно амбициите на Пекин към космоса, коментират специалисти. Чана-5 е името на древна китайска богиня на Луната. Роботизираната сонда, кръстена на нея, ще трябва да донесе проби от лунната повърхност, които да дадат повече информация за произхода и формирането на това астрономическо тяло. Роботизирана ръка трябва да извлече скална маса, да я трансферира до специално превозно средство, което да се скачи с орбиталния модул. След това капсула трябва да върне пробите на Земята. Очаква се това да се случи след 8 дни. Ако мисията е успешна, Китай ще стане третата след Съединените щати и Русия. Държава успяла да извлече лунни проби. Още новини ще откриете на нашия сайт. Останете с Денят започва.